Никой от нас не знае до кога ще живее и кога ще удари часът. Замисли се за сериозността на това, което се приближава към нас. Да не ти е смешно? Няма много време. Няма много време. Мен си ме е страх. Мен не. А трябва. Въпрос на време е, момчета. Още се чудя, ще ме убиваш ли или ще ме мотивираш. Готов ли си? Ще се нъбаш, кошмари. Ще се справиш. Ти си силна. Имаш план, нали? Сигурна съм, че ако бяхме седнали да го обсъдят, нямаше да се стигне до там. Нека изберем да бъдем щастливи. Стегни се, защото започва страшното. Cinema през октомври, всяка вечер, 21 часа.